Днес ще ви разкажа за двама герои, които търсили страховитото, търсили неизвестното и никога не се предавали. Те били герои. Винаги побеждавали. Здрасти. Знам си. Зададявам си солети, знаеш, почивам си. Ами аз иска да те питам, защото майка ми и баща ми казват, че според тях ще е добре да отида някъде сам. Да я знам, на някой хотел или нещо. И аз те набирах, ама ти не ми вдигаше. Иска да те питам... Много телефон ми песен, но като няма се звук. Аха. Окей, нищо. Иска да те питам дали искаш с мен да дойдем на един къмпинг в гората. Случай всъщност доста забавно, окей? Няма да че в събота, петък. Може би други ден? Други ден, петък. Окей. Айде. Чао! Два дена по-късно. Здравейте, деца! Здравейте! На къде сте тръгнали? Към гората. гората на къмпинг отиваме. Тази гора? Да. Вие знаете ли, че се носят слухове за тази гора, че всъщност е обитавана от духове? Извинете, но колкото да опитате да ме убедите на това, аз не вярвам в тези неща. И аз. Но, как те? Довиждане! Днес имате хубав ден! Успех! Чао! Най-сетне пристигнахме. На мен ми е малко студено. Ами, добре да отидем да се разделим, за да потърсим дърва за огън. О, да! Ако се чудиш как се седне огън, аз запазих малко кибрити в раницата ми, окей? Добре. Ами, окей, не знам на къде да ходиме. Мисля да потърсим малко по-натам дърва. Айде, да ходим. Окей. Не, всъщност, знаеш ли какво? Ти ме чакай ето тук, аз ще отида за дърва. Наистина това място изглежда малко страшно. И без това, въпреки че ни казаха, не ме интересува. Добре, отивай и ме чакай. Аз не вярвам в такива неща. Отивам да събера няколко дърва. До после. Айде. Окей. Какво стана? Да си тръгнем сега. Видях нещо. После ще ти разкажа. Хайде да тръгвам. Какво? Това чудо, бе. Ау, ръката ми, ау! Блъсна и мен. Чакай малко. Защо тук е тук, а тук е тук. Я.